Чао на всички, Dark Rock е тук и днес сме в Enderlord PP и това е втори епизод. Да, не бях качвал доста време в Enderlord и в този ден. Ще има ПВП. А какво стана? Снимам хора. Тук някакъв бот ще разхожда. Кажете си на YouTube. Ево, чакай там да е клекнал. Сме алай. Чакай, ето с мен споделя, бе. Да, това споделя. Защото то забеляза нещо. Как свъне? Май, колко ми са споделя. Ти, много. Добре, да не всичко е, само че ти иска. Тук да си чинти. Да си държа. И сега да ви покажа моя Ender Chest. Това не трябва. Значи, Pro 4 Breaking 3 каска, Pro 4 Breaking 3 Tons 2, Pro 4 Breaking 3, Pro 4 Breaking 3 и още гасички. Една Bradwell Breaking 2, Sharpness 3, 64, една легендарка, 2 Golden Apples, но съм. И тук, тя не ги гледайте. И тук някакви протвойки правя аз. Аре, че почнах да снимам. Не, той няма да участва в разговора. Мисъл, той там си прави и други неща. Да, виждате някакво малко се влада, не знам що. Нямаше да ще излезем за букина. Къде? Бич? Да, само че аз съм Dark Rock, само че ми баннаха ника, заедно портна и някъде и нещо багна и почнах да... Ти се обагна се и се виждаш като флайм, а баннаха, че флайвам. Оттам про четворки всичко ми е там. Ама томборта сега ще ви в поем по-ясно. Майко... Сега ще ви покажа томборката. Извинявам се, че вади малко FPS, но... Така, това ме е холма. Опа. Спокойно. Ето, това не са правили опити да ме рейднат, аз тук порих едно нещо, ама сега нямам достатъчно право, защото ще го довърша. Нямам какво да стоим. Ето тук, ето това е томболта. Ето е само, че замених каската с Pro 4 Breaking 3. Да знам. Целият сет е Pro 4. Само ето това не е. Съм Breaking. Има меча, има брат 2. И аз съм се подготвил за ПВП, като го казах. Легендарки в мен не са си взимали, защото Про двойка с легове ще имат на бутушки. Не ме че са подготвили. И между другото, тук с един ник игра, дето не се. И лайкмент, сега че имам да благодарим някой. И сигурно на ПВП може в някои моменти да ми залаги брутално. Защото все по... Аре бе! Ай! Сето сме алай. Ето. Алай сме. Да, алай сме. И това има Faction, нали, Impossible, GGG, BT Action, Enderlord, Tender Power, T-Trix, Armia, Knives, Разврат, Invisible, Dark Horn, Sad Boys и Mafia. Всях съм алай, по тук Nexus Team, Bad Mafia, Endercat, Stroll, Gogo 18 и Nebul са ми enemy. Вики са X-Ray? Yeah. Кажете и на... Добре. Сега ето ще опитам да го изчукам. Ято го аре да скочим. Бимо мамиците хак! Би си килаура. Майко, тук как по на мене ли ми лагна? Той ли ме удари? Сточи път. Аз правя и томбо.
И сега с PHMXD сме ще го пребием двамата. Ще го се нахраня. И спирам клипа за малко на пауза, не да си вземем подложката за мишката, че много бавно я въртам. И до след малко пауза. И отново съм тук, нали така? Ръкаде. Ау. Дева. Ау. Бил майката, бате, топа кася. Хора, аз мисля да спра клипчето на пауза, докато се намери ПП или нещо такова. И ще спра клипчето на пауза, докато се намери ПП нещо такова и до сигнал. Какво там чуе? Отново съм тук. И сега с PMHD. И сега ще килнем този цивко. Този живко. Сега се надявам да го гледам. Гледам той прилича после. Какво става? Някакви гадни какво го прави. Доста по-лесно. Damn. И то е лесно, и то ще е някакво правим. И то е лесно, но някакво правим. Убил лайкът. Уж епизод с PvP по ABC епизода. Ще направим нещо друго, не знам какво. Не мога да видя там и да си взема често. Тут някакво направим. Много да не видим, че... Защото с този ник не съм взимал. И пичове, аз мисля това да бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесало, да се абонирате за мен, макар че в този епизод нищо не е приятно. Какво ви е харесало, пожалуйста. И до следващия епизод.